Това е първото обращение, което правя от както влезох в 50-тото народно събрание. Надявам се тези, които ме познават, да знаят защо направих този тактически ход. Сега, във връзка с Деня на разум, на размисъл, който тече в момента, се обръщам към Ивелин Михайлов и към неговия изкуствен интелект Кирил Кирилов. На двамата, от които получих обвинение, че съм взел милиони от политическа дейност. В деня на размисъл човек трябва да мисли както те, така и тези, които ги избират. Затова им предлагам следното. Това беше клевета, престъпление. Предлагам им първи вариант. Да си признаят, че извършиха това престъпление съвсем съзнателно и целенасочено към мен, към моите колеги. Второ, ако не го признаят, съм готов да предизвикам разследване от Национална следствена служба и, разбира се, с всички изследвания в Института по криминалистика на МВР, да се подложим на всички възможни изследвания и разследвания, защото все пак да бъдеш обвинен, че си 7 милиона взел от политическа дейност, това е жестоко престъпление с особено големи размери. Смятам, че ако те са достойни хора и ако казват истината, имат доказателства за тези неща, трябва да ги представят пред органите на реда и да бъде разследван. Ако обаче са клеветници, тези хора трябва първо обществото да знае, че става въпрос за клеветници и второ, те трябва да бъдат разобличени като такива. Аз съм готов да се подложа на всички изследвания, включително и на серум на истината, за да докажа, че тези хора са обикновени измамници и клеветници. Ако обаче те откажат да приемат това предизвикателство, означава, че те са подлици, на които не може да се гласува доверие. Предизвиквам ги, това е.